Филипов, така че би правилно реши в случая съдия да не отсъжда Дуспа. Често ставаме свидетели на подобни ситуации и в повечето съдиите са категорични, че Дуспа не трябва да бъде отсъден на нов ъглов удар. Ботев определено атакува. 25-та минута, обичайната битка за позиция в наказателното поле. Ахмет успокоява страстите. Ето го центрирането по висока топка, изчистена силно в трибуните. Тъч за Ботев. Бързо изпълнение на страничното хвърляне. Отново не действат както трябва. Защитниците в бяло. Имаше удар в ръката, струва ми се. Дуспа обаче няма. А ние чакаме с интерес повторението. Преди това обаче контра за Славия. 4 защитници срещу 3 футболисти в бяло. Удар от дистанция в аут. Ето сега може би е удобен момент да видим повторението. Станимир Стоилов надъхва своя отбор. Ето я ситуацията. Да, тук имаше игра с ръка. Друг е въпросът, че футболистът на Славия нямаше как да реагира от толкова близка дистанция. Но определено игра с ръка има. Да, няма спор, че топката срещна ръката на Филип Филипов. Въпросът е, че отново трактовката е, че няма умисъл в действията на Филип Филипов. Така решава да действа Ахмет в тази ситуация. Протестите спряха, а Ботев отново атакува Иван Цветков, който се разигра в последните минути към Борис Галчев. Той пробва изстрел от дистанция, много оптимистично от негова страна. Продължават обаче гостите да се чувстват много комфортно, след като успяха да изравнят резултата. Марлон Перейра. Пасът беше за Тодор Неделев. Топката е изчистена в предни позиции, където отново Радослав Василев стига първи до нея, но Борис Галчев успя да отнеме това, което е силата на Галчев. Какво подаване само към Цветков, който буквално метър, на когото буквално метър не достигна, за да кара тази топка в вратата, да достигне до нея. Силни минути за Ботев. Висна Живко Желев в тази ситуация. А относно положението, при което футболистите на Ботев искат Дуспа, много и различни са тълкованията при играта с ръка в наказателното поле, но наистина футболистът на Славия нямаше как толкова бързо да реагира и да отмести ръката си, която беше в естествено положение. Сега обаче шанса за домакините. В вратарското поле се развива ситуацията. Излиза Адам Стаховяк, за да улови. Тодор Янчев се озова на добра позиция. Хубав пробив на Галин Иванов отдясно. Още по-добро центриране. Там обаче с дружни усилия жълточерните се справиха. Добро беше отиграването на Галин Иванов. Веднага центриране към свой съотборник. Всеки един централен нападател би отиграл от движение тази топка. Янчев реши, че трябва да я спре. Загуби ценно време, след което шпагата на футболист на Ботев беше достатъчен за това да не се стигне до гол. Продължават много открито да играят и Ботев, и Славия. Редуват атаките с силен шут. Стаховяк изпраща напред, където няма никакви проблеми за Даниел Златков. Гранчаров, Мариан Огнянов овладяха жълточерните. Пасът е за Иван Цветков, но твърде леко започнаха да губят притежанието на топката домакините. Централните защитници все по-често прибягват до тези дълги подавания към Радослав Василев, който пък успява да се пребори в повечето случаи с Бобан Гранчаров. В случая обаче македонеца успя да изпревари своя съперник. Отново много добре Радослав Василев овладя. Артур Енрике опитва да помогне на Гранчаров. Хубаво извеждащо подаване за Петър Димитров. В положение на засада е нападателя на Славия. Разчитат много на Галин Иванов, на Петър Димитров, двамата бързи футболисти. Играчите на Славия много често тези дълги подавания носят нужната доза опасност за вратата на Ботев. Иван Цветков опита да играе с глава. Топката стига до вратаря Стефано Кунчев. Запомнихме с една чудесна намеса след изстрел на Тодор Неделев. Радослав Димитров пресиран от Вандер Виера. Принуди го бразилеца да сбърка. Тъчът ще е в полза на Ботев. Артур Енрике изпълнява.
Вандер. Не можа да центрира. Добре затворен от Радослав Димитров. Стефано Кунчев ще изпълнява удар от вратата. В една ситуация Радослав Димитров изпусна Вандер и резултата беше на лице. Попадение за бразилеца. Стефано Кунчев изчаква футболистите на Вили Вуцов да се изнесат малко по-напред. След това силно в половината на Ботев изпраща топката. Хубаво подаване зад гърба на защитата. Дали няма да видим втори гол за Славия? Не, защото топката минава в страни от вратата. Петър Димитров претендира за ъглов удар. По реакцията на Ахмет Ахмет разбираме, че е отсъден аут. Вижте колко добре овладя топката Петър Димитров. С самото поемане си я нагласи така, че да стреля. А какво да кажем за подаването на Радослав? С вътрешен удар Петър Димитров потърси левия долен ъгъл на вратата. Струва ми се, че Адам Стаховяк докосна топката. Абсолютно. Останах и аз с впечатлението, че Стаховяк, макар и малко, но успя да стигне до топката. На Петър Димитров. Нищо чудно и топката да влизаше във вратата на Ботев Пловдив. Ситуацията обаче вече е минало. Славия отново показа, че на контратака ще дебне своя съперник. Галин Иванов изключително активен. Вижте какъв поглед, само обърна надясно за Радослав Димитров. Там Борис Галчев ще трябва да го пресреща. Извърши нарушение Галчев. Без грам разузнаване, хвърлиха се в атаки и Славия и Ботев. До този момент 2 гола, няколко съмнителни положения за Дуспа, още няколко добри изстрела по посока на двамата вратари. А при тези статични положения Славия е опасен. Когато високите централни бранители на белите се включат в нападенията, става наистина много сложно. И Живко Желев, и Виктор Генев, и Даниел Златков играят брилянтно с глава. Така че концентрираме се към тази ситуация. Ливрамето центрира Стаховяк с предимството да играе с ръце, успява да избие. В опит за центриране в наказателното поле имаше трима футболисти в бяло в положение на засада. Топката обаче стига до полския вратар Стаховяк, който със силен шут търси Тодор Неделев. Ето как изглежда и съотношението с притежанието на топката. Дълга топка за Иван Цветков. Стефано Кунчев излиза на границата на наказателното поле, за да улови Златков. Радослав Димитров съвсем свободен, иска топката в дясно. Тя стига до Живко Желев. Срещу него Иван Цветков. Желев връща към Стефано Кунчев. Златков. Включил се в ляво на атаката Виктор Генев. Успя да отклони с глава. Двама футболисти на Ботев увиснаха и дават възможност на Петър Димитров да центрира в наказателното поле. Още веднъж рейда на Петър Димитров. Галин Иванов тръгна да атакува топката. Но високия Сивърт Спрокел успя да я избие. Малко повече за вратаря на Ботев Адам Стаховяк, който направи няколко хубави спасявания. Роден през 86-та година, поляк, играл за Нортозис, Одра, Гурник, Белхатов. Точно там беше привлечен в състава на Ботев. Играч в жълто-черно е на тревата. Това е причината играта да бъде прекъсната. Ще се наложи на медицинския щаб на пловдивчани да влиза на терена. Ахмет Ахмет със сигурност ще даде известно продължение на полувремето, защото имаше някои прекъсвания. Виждаме, че Марлон Перейра изпитва някаква болка в кръка, след като левия краен бранител Веселин Минев напусна контузен още в началото на матча. Сега и десният краен защитник на Ботев Пловдив има някакви проблеми, но по всичко личи, че ще продължи играта. Марлон Перейра, удобен момент да видим изравнителното попадение на Ботев. Хубавото подаване към Перейра от страна на Тодор Неделев, след което хладнокръвното завършване на атаката
на Вандер Виера. Гол, който направи резултата 1-1 на стадион Славия. След като белите поведоха малко по-рано с гол на Галин Иванов. Подновена играта. Нарушение срещу Петър Димитров. Продължава надлъгването между Станимир Стоилов и Велислав Вуцов. След силните минути на Славия в началото, постепенно Ботев изглежда малко по-опасен отбор. Наруши се ритъма в играта на Славия. В началото с подаване изнасяха топката домакините. След това Живко Желев и Даниел Златков започнаха с дълги топки да търсят Галин Иванов или Петър Димитров. Няма сигнал за нарушение. Включване на Виктор Генев. Здравия Виктор Генев трудно може да бъде преборен. Стигна почти до аутлинията и си спечели ъглов удар. Ето още веднъж положението. С неимоверни усилия положи там Христов. Йордан Христов, който играе с Борис Галчев в средата на терена. Иначе по принцип той е крайен защитник. Щатният изпълнител за отбора на Славия Антонио Ливраменто на такива положения центрира. И пак защитата на Ботев се справя. Лошо е върната тази топка. Предпоставки за контра. Всичко завършва с изчистена топка в тъч. Добра намеса на Филип Филипов, който се върна на време, за да спре Тодор Неделев. Губи се, струва ми се, Тодор Неделев от началото на матча. Определено не му е толкова удобно в дясната зона. Свикнал е с левия крак да прави марковите си центрирания в ляво. Виждаме колко често е принуден да влиза навътре към терена, за да наглася топката на левия си крак. Ето, че нова смяна ще бъде извършена най-вероятно в Ботев. Иршак е това. И отново принудително. С номер 15 Марлон Перейра, десният краен защитник на Ботев, също няма да може да продължи. Много лоша новина за Станимир Стоилов. Двамата му крайни бранители, важна част от състава. Томаш Иршак ще влезе на мястото на Перейра. Тук вече ще трябва да има преобразование в тактическата схема, тъй като Иршак е дефанзивен полузащитник. Йордан Христов ще застане на десният бек. Иршак ще вземе неговата позиция като дефанзивен полузащитник. Точно споменахме, че Йордан Христов може да играе добре като краен бранител, защото това е обичайната му позиция. Сега ще трябва да бъде преместен точно там. Лошото за Станимир Стоилов е, че вече направи двете си смени. Остава един единствен кос за промяна, ако нещо не върви по план, и най-вероятно ще остави за последните минути тази смена. За всеки треньор е неприятно, когато е принуден да прави такива смени. А Ботев отново атакува. Вандер. Сега разбираме, че Веселин Минев е с разтежение в областта на аддукторите. Една от сериозните контузии в футбола. Ще му трябва време, за да се възстанови. Е толкова сериозна, колкото изискваща време за възстановяване. А сега нарушение за състава на Ботев Пловдив. Или не, Ахмет показва, че фал няма. Бърка в джобчето си, за да покаже жълт картон и в същото време дава знак смяната да бъде извършена. Многофункционалният Ахмет ще покаже жълт картон за симулация на Вандер Виера. Подканва го да се изправи на крака и вдига жълт картон. Много правилно решение на Ахмет. Бе изключително близо до ситуацията. Вижте още веднъж как се хвърли Вандер. Аплодисменти за главния съдия. Създаде се впечатление в първия момент, че има фал срещу Вандер. Повторенията обаче бяха красноречиви. Нищо подобно. Смяната Иршак заема мястото си в средата на терена. Дефанзивния полузащитник. И веднага спечели първата топка. Накъса се играта в последните минути. Нарушение след нарушение. Ахмет се справя с ръководенето на двубоя. Сивърт Спрокил беше фаулиран. Станимир Стоилов и Велислав Вуцов прави край тъч линията, наблюдават внимателно срещата. Вили Вуцов доста по-емоционален от Станимир Стоилов, но със сигурност двама от изключително талантливите и добри треньори в Нюс 7 футболно първенство.
Радослав Димитров безкомпромисен срещу Вандер. Тъче изпълнява Енрике. Иван Цветков се откри, за да получи, предложи се на своя съотборник. Сега обаче жълточерните загубиха топката и дават шанс на Славия да измисли нещо интересно в офанзивен план. На-активния в редиците на белите Галин Иванов направи тази атака. Продължава нападението на белите. Това е Петър Димитров. Влиза на гласа си на десния крак, стреля право в ръцете на Стаховяк. Много добра оценка заслужават и Галин Иванов, и Петър Димитров. Създават изключително много проблеми на своите съперници. Вандер Виера пък е най-добрият футболист за състава на Ботев. Мариан Огнянов има възможност да стреля, прави го изключително слабо и неточно. В крайна сметка обаче ъглов удар. Имало е рикошет в футболист на Славия. Даниел Златков беше играчът, който застана на пътя на Мариан Огнянов и това е корнер в полза на гостите от Пловдив. Заключителни минути на първата част. Са часовника и Ахмет Ахмет. Имаше няколко по-спорни ситуации, но хлади страстите главният трефер. Това е четвъртия ъглов удар в полза на гостите. Тодор Неделев центрира на главата на Иван Цветков, след което Живко Желев слага край на това нападение на Ботев. Изпраща напред към Петър Димитров. Борис Галчев. Поредица от неточни подавания. Тичът ще е в полза на Ботев. Артур Енрике за Галчев. Все по-тежък започва да става и терена. Много е мек терена на стадион Славия. Така че това със сигурност ще създава допълнителни проблеми за футболистите. Ливерменто се пребори и дава на Радослав Димитров, който е блокиран от Тодор Неделев. Неделев премина в ляво, в дясно Вандер Виера. Смениха си позициите. Определено не се чувстваше добре в дясната зона срещу Виктор Генев, младия национал в състава на Ботев Пловдив. В едно изказване преди началото на пролетния полусезон Станимир Стоилов заяви, че точно Тодор Неделев е единственият футболист с гарантирано титулярно място. Не случайно беше получил и капитанската лента в даден период от миналата година Неделев. Много се разчита на него, обичан футболист в Пловдив. Сякаш обаче малко очакванията спрямо този играч идват в повечко към този момент. И има още време, за да се докаже. Доказването идва именно в такива двубои, като този срещу Славия. Филип Филипов търси Петър Димитров. Прекрасен кадър. Навлизаме в края на първото полувреме. Славия Ботев 1-1. Галин Иванов откри резултата в 9-та минута. Малко по-късно Вандер Виера изравни. Добра игра на Виктор Генев. Топката е върната в половината на Ботев. Тя излиза в аут. Без да бърза, Адам Стаховяк ще поднови играта. Равностойно по време можем да кажем. Славия започна по-добре, поведе логично в резултата. Ботев обаче бързо се съвзе и изравни. Стаховяк към Иван Цветков. Не е най-силното оръжие в арсенала на Иван Цветков. Играта с глава. Логично загуби битката за високата топка. Това, което прави впечатление през това първо полувреме е, че много трудно топката се задържи в средата на терена с продължителни подавания. Бързат и едните и другите бранители да изпращат дълги подавания в предни позиции. Сега печели много бързо терен Тодор Неделев и е фаулиран и ще видим жълт картон за футболист на Славия. Виктор Генев признава си тактическо нарушение от страна на Генев и шанс за Ботев в самия край на първата част да стигне до пълен обрат. За футболиста силен десен крак. Виждам няколко кандидати за изпълнение на този фаул. С номер 71 Борис Галчев. Най-вероятният изпълнител
Взе си топката Галчев. Понатрупа самочувствие не само в ЦСКА, но и в периода си в Румъния. В състава на Динамо Букурещ. Много ценна покупка за Ботев Пловдив. Разстоянието обаче е близо 30 на метра до вратата на Стефано Кунчев, който се отличи с едно виртуозно спасяване в средата на това първо полувреме. Единственият футболист на Ботев, който остана зад топката, е Борис Галчев. Ключов момент в края на първата част. Мариан Огнянов в близък план. До него Филип Филипов. А за топката застава Борис Галчев. Вече сме в добавеното време. Ахмет ще премери необходимото разстояние. 9 метра и 15 сантиметра. Вижте къде връща стената Ахмет. Опитват да хитруват четиримата футболисти на Славия, които разположи Стефано Кунчев на стената. Позабави се изпълнението на този фал. Прекия свободен удар ще изпълнява Борис Галчев. Доста голове отбеляза с екипа на ЦСКА по подобен начин Галчев. Да видим дали ще го направи сега. Засилва се Галчев. Изстрел над стената. Стефано Кунчев за пореден път демонстрира блестящата си класа. Направи няколко крачки и Стефано Кунчев след това плонжира, за да избие в ъглов удар. Иначе добре завъртя топката Борис Галчев. Може би тя щеше да се отбие в гредата, но Кунчев беше длъжен да избие. Какво богатство е само за Велислав Вусов да разполага с трима класни вратари. Липсва Георги Петков. Няма го Емил Петров. Ето, че третия вратар Стефано Кунчев се намесва изключително добре в положенията, които бяха създадени пред неговата врата. И на два пъти спокойно можем да кажем спаси своя отбор. Заключителни секунди на даденото от съдията продължение. Няма засада. Бобан Гранчаров, централният бранител, се е озовал на добра позиция. Чак сега беше вдигнат флага на страничния рефер. Получи сигнал Ахмет. Най-вероятно след изпълнението на този фал ще чуем и последния съдийски сигнал за първото полувреме. Без да бърза, капитана Живко Желев подава към своя съотборник. Ето го последния съдийски сигнал на Ахмет. 1-1 между Славия и Ботев Пловдив. Първи мач от 16-я кръг на Нюс 7 футболно първенство. Уважаеми зрители на TV7, отново сме на стадион Славия. Буквално преди минути Ахмет даде първия съдийски сигнал на второто полувреме на двубоя между Славия и Ботев. Първи матч от 16-я кръг в Нюс 7 футболно първенство. 1-1 след първото полувреме. Попадения на Галин Иванов за Славия и на Вандер Виера за Ботев. Феновете на Ботев Пловдив създават изключително интересна атмосфера, хореография тук на стадион Славия. Около 1000-1500, а може би и повече вече привърженици на пловдивчани са днес на стадион Славия. Виждате ги на вашите екрани. Колоритна е агитката на домакините, както винаги. На стадиона виждаме доста познати лица. Христо Стоичков е тук. Тук е момента да анонсираме и новия сайт, посветен на А-група, който ще носи името agrupa.news7.bg. Едночасово интервю с Христо Стоичков можете да видите на този сайт. Изписан на вашите екрани, посетете го. Има какво да се види. А утре ще ви покажем матча на отбора на Христо Стоичков Литекс срещу ЦСКА на Българска армия. Изключително любопитен се очаква да бъде този двубой. Нека си припомним кои футболисти продължават битката помежду си. За Славия това са Стефано Кунчев, Радослав Димитров, Виктор Генев, Даниел Златков, Тодор Янчев, Филип Филипов, Живко Желев, капитан на тима, Галин Иванов, Петър Димитров, Радослав Василев и Антонио Ливраменто. Две принудителни смени трябваше да направи Станимир Стоилов. Той извади Веселин Минев и Марлон Перейра. Вместо тях Томаш Иршак и Артур Енрике Ояма се появиха на терена. Адам Стаховяк е вратар, Йордан Христов, Бобан Гранчаров, Мариан Огнянов, Борис Галчев, Сивър Спрокил, Иван Цветков, Тодор Неделев, Вандер и, както ви споменах, Томас Иршак и Артур Енрике. Само още една смяна има право да извърши Станимир Стоилов. Топката ще бъде изкарана. Проблеми за Вандер. Много ще му дойде на Мъри, ако сега му се наложи да вади Вандер. Много се притесняваше Станимир Стоилов от
това как ще бъде подготвен терена. Може би до известна степен тези травми се дължат и на мекия терен на стадион Славия. Въпреки всичко са се постарали домакините. Всичко да е наред, а по физиономията на Вандер личи, че най-вероятно ще станат свидетели на трета принудителна смяна. Нещо много рядко срещано, не само в българския, но и като цяло в футбола. Да, по всичко изглежда Вандер няма да може да продължи. Какво ще прави Станимир Стоилов сега? Предстои да разберем. Временно гостите в намален състав с 10 души на терена. Вандер показва красноречиво, че просто не може да доиграе оставащите минути. Може би ще му даде известно време Станимир Стоилов, за да се прецени дали наистина бразилеца има сили да играе в тази среща до нейния край. Факт е, че мекият терен предразполага към контузии. Живко Желев с дълго подаване в ляво към Петър Димитров. Той влиза навътре. Добре разтегля играта. Възможност за удар от далечна дистанция. Атаката на Славия можеше да се развие по-добре по десния фланг. Сега отляво атакуват футболистите на Ботев. Напредва с топка в крака Вандер. Няма и помен от болките му преди малко. С сериозен спринт той стига до флагчето за изпълнение на ъглов удар. Има възможност да центрира. Прави го. Няколко непокрити футболисти на Ботев. Удар от воле. Получи се рикошет. Благоприятен за състава на Славия. Не се наложи на Стефано Кунчев да се намесва. Още един шут по посока вратата на домакините. Нищо сериозно. А след този мощен спринт на Вандер, той напусна терена. Сега обаче Ботев има възможност да отбележи и го прави 2-1 за пловдивчани в 51-та минута. Мариан Огнянов прави добрата пълен на стадион Славия. Много объркан изглеждаше отбраната на домакините. Какво се случи там? Топката стигна до Мариан Огнянов, който от изключително малък ъгъл успя да преодолее Стефано Кунчев без най-край теч линията. Наставника на домакините.